plus un an. А 2 плюс 2? Ерма 3. А я кажи българската азбука. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, И, К, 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 У, М, М, У, П, Р, С, Т, У, В, Х, Ц, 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 Ш, Ерон, Ерма, Ц, Ш, Т, Ерон, Ермолог, Ю, Я. Браво! Добре, а я, я, може ли само да ни кажеш седмиците? Не, не. Хайде да изброим седмиците. Кажи им седмиците. А като не си казвам азбука. Добре, хайде да кажем месеците. Кажем на като не си казвам азбука. Добре, стоп, стоп. Хайде да кажем месеците. Забързо седмиците. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Браво! Добре, искаш ли да прочетеме нещо? Тук какво пише? Борислава, какво пише тук? Гирата, джирата, платинум. А, не жилет платинум. Браво. Това колко, тази банкнота на какво е? Колко са? Право. А това, тази марка каква е? Силвър Крест. Ето, Силвър Крест пише тук. А, може ли да ни кажеш това, то пише на английски, на български, какво означава? Вода с спрей. Хайде на английски. Лалуй. Water. Water spray! Ето, вижте, превежда от английски на български. А тук какво пише от тази? Барбе суп! Хайде на български да го кажем. Добре, айде. Чакто бълбелни салони. Браво!